Здравейте! Представям ви магическата бълбукаща маска с алоe вера на компания L-Art Magic Bubbly Mask. Тя е за сияйна и красива кожа. Предлага дълбоко почистване, детоксикация и хидратация в един продукт. Веднага след нанасяне гелът се трансформира в пяна от малки мехурчета, които шупват за секунди. С дълбоко почистване и страхотно изживяване, действие, което може да видите, усетите и чуете. Бълбука, пощипва, балончета пукат. Съдържа алоe вера, екстракт от моринга и екстракт от джинджифил и с бълбукащ ефект. Маската се съхранява в хладилник, разклаща се предварително 10-15 секунди преди да се нанесе върху добре почистена кожа на лицето и шията. С 3 помпички достатъчно от самата маска да се нанесе върху кожата. Остава се за 10 минути да се активира и подейства маската. След това се изплаква с хладка вода. Ако проявявате интерес и желаете повече информация за тази маска, може да ми пишете тук налично или да ме потърсите във Facebook. Благодаря!